Poxa, compra aí, tia mãe. Това е картешница, ла. Гледайте кой има на проекта, ла и на. Аз не мога, виж, но кейка не ще му седиш. Ай, пред мен. Аре, ла, но кейка. Мене ще да ми седиш от краката. Ай, чакай, ла. Гледайте кой става тук, ла. Ойша. Ойша. Кацо, виж, тук циганите как още ти се го ограби, ла. Пах ти, жал, това ще си го взе. Ей, дай ме си. Няма. Давай, давай. Няма. Аз е така ще направя. А така, супер сме. Ой ша, гледайте кутийки. Ох, майка му ще е бе, изплаши ма. Ой ша, давай бе, манка. Тук е Керимското гнездо, Керимско секс барлога. А така, на Керима базата е тук, гледайте какво става. Ако не си се абонирали, да се абонирате, ей. Трябва да го спръся. Тук няма такова обхват, мисля. Има, е. Има, а няма обхват ника, верно. Ми карай, давай напред, давай. Няма връзка в мрежата. Не, че. Добре, още е обхват. Мали. Сокерес стою. Тук са бутнали изолацията, майна, греч. Това и гледай, бутнали са всичко преди, не беше толкова крути. Който не идва в бункер, ти вкарва му... Динко! Е, ти е дома на каца, пиши на Килима бюрото. А, тук пиши домашните, то е църво. Да, Килима си пиши домашните. Е, гледай го, тетрадка ми, тетрадка. Нещо тръбите с говната са му пропускали. Фикала ти изреснал. Гледай. Е, това му е сигурно кинефа. Виж му кинефа. Това му е спалнията, това е кинефа. Виж. Мале, гледай ти какъв го взе, ти е тук за Килима. Я. Това не го взе, това се е топлил тук зимно. Това се е топлил. Това ли камината? Гледай, това камина има тук, такова отирение, парна. Това някой го е взривил. Как се случайно да не си бил? Не. Аз, Маре, гледайте, тук е готвен, Маре. Тук аз ще живея вече. Ай, сега на обратно. Беше. Това беше. И тя... Ай, сега давай, живе до мамо вече. Мобовите от Майнкрафт, зомбите. Мънюняки лайна на цака тук. Не, това е обясната. Алекс, ела да ти светла. Едо, дай да му запане парното, поне да му е топло. Кирил, ама то сега рято е. Едо, я влезни се и спикай с кинефа. Той е много модерен, е майна. Виж, това е мотор, бе. Мале... Тук какво е, ла? Спалнята на Кирил, гледай тук. Човек, тук му тук, бе. Тук му тук, продължава нататък. Най го срутим, кошо кай ти. Не. Да, да пропадам. Това продължава много нататък. Я, да, дай да снимам. Маньо, чакай да снимам. Чакай, че тук. Я. Маньо, чакай по Алекс, гледай ти какво стана там. Извънземни керимовци. Трябва да бутнем някой път тази стена. Я, дай ти едно финерче. Някой доброволец, Кацо. А? Доброволец снимам. Ма, снимам, ба. Гледайте, тук е картини на кабели и осветление. Абе, виж какво продължава, Маньо. Ето я дупката, ла. Маньо, как на излъга тук за една дупка. Трябва да путнем някоя друга стена, ако видим. Кирима си пиши домашни. Еми, че как? С наканцо пират. Чакай, ле, мое да му скрито, че към джето са блесници тук, ла. Чакай. Ой, ша! Тихо, бе, брат. Сокерес! Ма чува се от бъка. Хай, Мария, и сега някой да начака, дай, аз много ще се смея. Мани от трушачката.
сега някой папуша отвън. Какво правят ти вътре? Иде, епсо! А, минава, мраза да съм отзад. Що? Някой моля така да ме сграбчи и ви да ни разберете. Да, нали се пиштиш това да не е запад филми и ужаси ти, бе. Маре, да ебай американец, много ги мразо. Знаеш, че ако гледеш 12 часа вечерта, какво е? Емче с пием и Килима ще се мъж. Може да го видиш с Килима. Тук на Килима козетните помещения, мазята. Това са му мазята. Тук се... тук му намерихме на Килима барологата, виж ли? Тук вика малките деца да ги мандръса, гренки запечатва. Това е порно кабинката на Килима. Тук се снима порно кабинката. За Килима. Порно кабинката на Килима, вика. О, тук има гуминова. Тук има някаква дупка. Това е на Кирима, тук е пърно помещение, колкото ще живе майна. Трябва да влезем някой път в тези дупки. Мушка и съвсем. Да, аз тук там миризма не няма. Това миризма, тук само един път съм срамал, бе, майна. Ами, това беше, хора, абонирайте се, харесайте, споделяйте с приятели реклама. И, ай, чао.